Добър вечер, това е Посвета и у нас. Аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосов. Първи от трите почивни дни хората тръгнаха да пътуват и това доведе до задръствания и инциденти по магистралите и на морето. Мъж се удави, а друг изчезна на неохраняем плаж край Синеморец. Километрични задръствания на магистрала Тракия заради няколко катастрофи. Ти просто гледаш пред тебе аварийки и колите спират. Биеш аварийките и спираш. Като не мога да спре някой, те удраш и ти и това е. Започваме. В емисията ще видите още. Прокуратурата поиска постоянен арест за 22 от задържаните по време на протеста на 2 септември. Софийският районен съд пусна на свобода много от тях. Премиерът Бойко Борисов очаква следващата година и половина да бъде най-тежката за икономиката ни. Премиерът инспектира строежа на столичното околовръстно шосе с джипа. Така изглежда профанена държава. Искам да ви покажат какво са да прилите за 30 години и другите да ми покажат. Направено е така, да застанат някъде и да видят. Но оставам на хората да преценяват. Президентските избори в Съединените щати вече започнаха 2 месеца преди официалната дата заради коронавирус. Вандализъм с червена боя и яйца срещу храма Света Петка Самарджийска в центъра на София. Опасно бурно море в началото на септември, а спасителите вече са по-малко. Мъж се удави на неохраняемия плаж Силистар край Синеморец. На помощ се притекли плажуващи лекари, сърфисти и водолази любители, но без успех. На същия плаж изчезна и още един мъж и все още търсят тялото му. В Китен обаче спасители успяха да извадят от водата давещце на време. Въпреки че плажовете сега са пълни, заради закъснялото лято, хубавото време и първите от поредицата почивни дни, концесионерите имат право от началото на септември да намалят спасителите до 1/3. На различните места режимът за охрана на плажовете е различен. Информирайте се предварително и спазвайте указанията. Малко преди обяд семейство влязло във водата на плажа Силистара въпреки бурното море. Решили да поплуват около скалите, когато изведнъж 60-годишният мъж бил погълнат от водата. Събраха се много хора изведнъж да гледат към водата и след известно време, около 15-20 минути, извадиха този човек, който лежи в момента там. Медици, които били на почивка на плажа, се претекли на помощ, но било късно. Жена му и дъщеря му са спасени. Летовници подали сигнал и за втори даващ се мъж. На ивицата през уикенда няма спасители и затова в спасителната акция, освен служители на пожарната, се включили сърфисти и водолази-доброволци. Кой да влезе? Като нямате бюро. Кой? Ето пожарната стоят с една лодка, 2 жилетки и 2 пожарникара. Кой да влезе? Успяхте ли да намерите нещо? Не. Силно, всички посоки, може да е навсякъде. Заради бурното море, спасителната акция беше прекратена. Спасителите на този плащ са рядко, след като в разгара на сезона ивицата смени стопанинът си и не са били договорени за платите на спасителите. Петък беше лошо времето, до четвъртък имаше спасители. И днес дойдохме, след като беше станала случката и няма спасители, няма никой. Въпреки пълните плажове, концесионерите имат право от началото на септември да намалят спасителите до 1/3. 3 поста са махат от 23-ма на северен плаж Бургас. Оставаме 14 човека. Броят на спасителите на охраняемите плажове се определя по одобрена от Министерството на туризма схема. Кошмарен трафик, много катастрофи и километрични задръствания на магистрала Тракия днес. В ранния следобед край Карнобат движението към Бургас беше напълно спряно за няколко часа и автомобилите използваха обходен маршрут. Жена пострада при една от катастрофите. С обобщение на картината от деня и ситуацията в момента включваме Димитър Димитров. Добър вечер, Митко. Кои бяха най-опасните участъци от магистралата и какво предизвика инцидентите?
вечер, както можете да видите, трафикът вече не е толкова интензивен. Катастрофално обаче беше днешното пътуване по магистралата за повече от 10 коли и хората в тях. За щастие без жертви, но с двама ранени. С концентрация на пътно-транспортни произшествия се оказаха участъци и край София и близо до морето. Инциденти имаше още преди обед и тук в района на Пловдив. Верижни катастрофи в изпреварващата лента поставиха в голяма опасност много пътуващи. Всъщност, високата скорост, комбинирана с малка дистанция, често превръща пътно-транспортните произшествия на магистрала в верижни катастрофи, както се случи днес. Вижте. Бургас, магистрала Тракия беше затворена. Причината – тежка катастрофа, в която жена е с фрактура на крайниците. От полицията в Бургас взеха мерки и пренасочиха движението по стария път, но на магистралата вече се беше образувала колона от над 15 км. В двойна верижна катастрофа попада край Пловдив и Георги Руменов. На 142-я километър в посока към морето, в изпреварващата лента пред него вече имало инцидент, който по ефекта на доминото създава условия за още опасни сблъсъци. И просто гледаш пред тебе аварийки и колите спират. Биеш аварийките и спираш. Като не мога да спре някой и те удра, удраш и ти и това е. Още две верижни катастрофи допълнително затрудниха движението по магистралата. Едната при село Камено, а другата край Ихтиман, в която също пострада човек. Инцидентите промениха плановете на стотици пътуващи, защото автомобилите им останаха заклещени в тапите с часове. Актуалната информация от магистрала Тракия в момента е, че тя е проходима, няма затворени участъци, а от пътна полиция извършват активни проверки на много места. За понеделник се очаква отново интензивен трафик. За тогава е създадена организация за регулиране и подпомагане на движението на входовете на София и основните пътни направления в страната. Задръствания и катастрофи по магистрала Тракия през целия ден. Информация на Димитър Димитров. Благодаря ти. Прокуратурата поиска постоянен арест за 22-ма от задържаните по време на ескалацията на напрежението на протеста на 2 септември. Софийският районен съд, който заседава днес, обаче пусна на свобода повечето. Иво Никодимов следи темата. Здравей! Какви са аргументите на съда? Добър вечер. Първо да ви кажа, че към този момент един остава в ареста, защото това му е второто обвинение в хулиганство. Той вече е получил едно при задържане за подобен тип деяния в първите дни на протеста. За деветима съда прие мярка за неотклонение парична гаранция от 100 до 500 лева, тъй като смята, че задържането им би прекомерно ограничило правата им. Трима са с подписка, защото действията им са хулигански, но пък не са събрани достатъчно доказателства, че те са били с особена дързост и цинизъм, а пък и според преценката на съда не са били с висок интензитет. Има и двама без мярка за неотклонение. Причината за това е, че според съдебния състав задържаните не може да се докаже, че са извършвали престъпления. Освен това, съда се мотивира и с факта, че макар и при нормални условия действията им да изглеждат хулигански, то в условията на протест те не са престъпления и могат да се считат за, така да се каже, изразяване на свободно мнение. Днес в съдебната сграда бяха допуснати само адвокатите на обвиняемите. Съдът мотивира това си решение с спазването на противоепидемичните мерки. Заседанията проследихме онлайн. Вижте и част от по-интересните казуси в репортажа, който направихме заедно с оператора Лъчезар Ораков. Първи пред съда застана Пламен Стоянов, известен като Дамбовеца. Той е задържан на 2 септември по време на сутрешния протест между сградата на Народното събрание и БНБ. Има повдигнати две обвинения. Едното е за нанасяне на лека телесна повреда на полицай, а другото за хулиганство с особена дързост и цинизъм. По второто обвинение, тежкото, по-тежкото, съда намери, че няма основание да счита да е извършено от Пламен Стоянов. Съдът обаче прие тезата на прокуратурата, че има доказателства, от които може да се предположи, че Пламен Стоянов е причинил лека телесна повреда на полицай. По време на задържането Дамбовец е скъсал униформата на служителя на МВР и го е удрал по ръката. Според съдебния състав обаче за това престъпление е достатъчна мярка за неотклонение подписка. Втората мярка беше на бившия служител на МВР и ДАНС Росен Миленов. Той е задържан в сряда малко след 8 сутринта заради това, че се е качил върху полицейски микробус и с мегафон е призовал
протестиращите да пробият полицейския кордон. Съдът прие, че ако тези действия са извършени в нормална обстановка, може да се определят като хулиганство. Но по време на протест те не са престъпления и затова пусна Миленов на свобода без никаква мярка за неотклонение. Тези кадри на МВР са заснели бившия футболист на ЦСКА Александър Бранеков да хвърля паве в района между БНБ и Народното събрание. Бранеков е задържан и също обвинен в хулиганство с особена дързост и цинизъм. Съдът изгледа приложените видеоматериали и отхвърли заключението на вещото лице, че павето е хвърлено в посока на сградата на Народното събрание, където е имало полицейски кордон. Съдебният състав се мотивира, че не може да се възприеме посоката на хвърляне и по тази причина няма доказателства, че Бранеков е извършил престъпление. Съдът го пусна на свобода без мярка за неотклонение, въпреки че на 17 август Бранеков е получил вече условна присъда от 6 месеца заради шофиране след употреба на алкохол. От рано сутринта привърженици на Възраждане се бяха събрали на протест пред сградата на съда, защото част от задържаните са техни съмишленици. Беше казано, че има 30 души с криминални регистрации, които са били членове на Възраждане. Истината е, че има 7 души задържани, от които нито един няма криминална регистрация. Петима вече са освободени, двама сега ще им гледат тук мерките. Протестиращите аплодираха всяко съдебно решение, което освобождаваше задържан от ареста. Буквално преди минути приключи и последното заседание, което беше с 8 души обвиняеми. Равносметката от него е 6-ма с парична гаранция. Един остава в ареста пак заради рецидив и един без мярка. Във всички казуси съда отбеляза, че престъплението хулиганство, дори и в квалифицирания състав с особена дързост и цинизъм, не е тежко умишлено престъпление и се наказва с максимално 5 години затвор, заради което мярката задържане под стража би трябвало да бъде изключение. Днешните съдебни решения не са окончателни. Те могат да бъдат обжалвани от обвиняемите или протестирани пък от прокуратурата пред Софийския градски съд. Иво Никодимов за арестуваните по време на протестите на 2 септември. Как протича 59-я ден на протести в София? От центъра на София включвам Александър Марков. Здравей! Да, здравейте от 59-ят антиправителствен протест, който започна точно 19 тук на площад Независимост пред сградата на администрацията на президента. Както можете да видите, протеста върви съвсем спокойно и без никакви инциденти. В 19.40 демонстрантите сразиха и блокираха движението по булевард Цар Освободител по Дундуков. То се осъществява безпрепятствено. Палатковия лагер, който беше изграден тук късно с нощи в 22 часа, тази сутрин в 3 е бил раздигнат от самите протестиращи след разпореждане на жандармерията, написаха самите протестиращи в социалните мрежи. Искането стават същите оставката на правителството на главния прокурор и провеждането на предсрочни избори. За разлика от вчера, полицейските филтровъчни пунктове на кръстовището с улица Съборна и на Ларгото от към метростанция Сердика няма, но видяхме, че полицаите по собствено решение проверяват по-съмнителни лица и багажи. За сега всичко спокойно. Остава да разберем дали ще има шествие до Ров мост или както вчера протеста ще остане тук пред Министерския съвет. Александър Марков за протеста в София тази вечер. Премиерът Бойко Борисов очаква следващата година и половина да бъде най-тежката в икономически план. По думите му, финансово-икономическите антикризисни мерки на правителството работят и дават резултат. Бойко Борисов провери изграждането на разширението на столичното околовръстно шосе заедно с министъра на икономиката Лъчезар Борисов. Премиера Бойко Борисов, който премина с джипа по участъка в ремонт на южната дъга на столичния околовръстен път, заяви, че до дни движението ще бъде възстановено. Така изглежда профанена държава. Искам да ви покажат какво са направили те за 30 години и другите да ми покажат. Направено е така, да застанат някъде и да видят. Оставам на хората да преценяват. Разширението е за 142 милиона лева от Младост до Горубляне, като така ще бъдат вързани с бърз път автомагистралите Струма, Тракия и Европа. След ремонта по пътя ще има две плата с по 3 ленти за движение в посока. Хората за 2 минути ще стигат от Младост до Тракия. Нещо, което в петъчни и неделни дни стигаше до час и нещо. Следващите 18 месеца ще бъдат тежки за страната. Предстоят най-тежките година и половина, даже бих казал. Но за радост медицинските ни и здравните ни служби
се справят за сега и пак продължаваме най-добре да управляваме в Европа пандемията, без да усещат хората никакво психическо натоварване. В момента кабинета подготвя още антикризисни мерки. В момента и икономическите, и финансови мерки работят. Подготвяме един план за следващите няколко месеца, защото влизайки в кризата и пандемията, държавата трябва да е подготвена. Който и да управлява, тя трябва да бъде подготвена. Според него няма нито един сектор в страната, който да не работи. Всичко това е за хората. Това, което правиме, е за хората и те го усещат. И повишението на заплатите, и допълнителните по 50 лева към пенсиите, и дизайните на 40, 60, 80, 20, подпомагането на секторите. Те вече го усещат няколко месеца подред. Почти 1 милиард лева инвестиции е привлякла България, обясни икономическия министър Лъчезар Борисов, който придружаваше премиера. Близо 400 милиона лева са договорени с синдикатите и работодателите по инициативата на Европейския съюз за възстановяване от COVID-кризата REACT-EU. По-рано министър-председателя проведе срещи с президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов и представители на синдикатите на Мини Марица Изток. В разговора се включи по телефона и президента на КНСБ Пламен Димитров. В рамките на срещата е взето решение да бъде свикан спешно браншовия съвет за тристранно сътрудничество в енергийното министерство, за да се обсъди бъдещето на комплекса Марица-Исток. Вицепремиерът и председател на ВМРО Красимир Каракачанов призова да се намери диалог в българското общество. При откриването на Политическата академия на европейските консерватори и реформисти в Сандански, Каракачанов каза още, че разделението на обществото се използва от една група политици, но този модел не е направил нищо полезно за България. Всичките тези, които сега се точат за властта, всъщност не са по-добри, напротив, те са точно корена противоположност на нашите разбиране идейни или идеологически пощади. Нашата позиция трябва да бъде действително да се търси диалог. 30 години ги наблюдавам и го говорим от много години. Крайно време българин за българина да намери общи си говори, а не да вади нож. С конфронтация, с омраза, с насилие, нищо в България не се е постигнало и никъде в света. Вандализъм срещу столичната църква Света Петка Самарджийска, която се намира в центъра на София на Ларгото. През нощта вратата на историческата църква е била залята с червена боя. Има следи и от яйца. Сутринта служителка открила пораженията и се опитала да ги почисти, но следите от поругаването на храма още личат. Църквата от 11 век е една от малкото действащи средновековни църкви в столицата. Подобен акт не се случва за първи път. Преди около година една от стените на храма също беше залята с червена боя. Скришно, като крадци, тези достойни в кавички хора са дошли тук да направят своето безобразие. Значи те самите знаят, че вършат престъпление. Аз съм готов още сега веднага да им простя. Но ако те поискат тази прошка. Картината на разпространение на коронавирус у нас от последните 24 часа показва, че още 179 души са заразени с COVID-19 при 8130 теста. Това прави 2,2% заразени от всички тествани. Така от началото на епидемията в страната случаите стават общо 16954. Българските училища са в трескава подготовка на мерките си за безопасност заради коронавируса. Просветният министър Красимир Вълчев обеща в началото на следващата седмица да има обобщена информация как са се справили. Освен задължителните мерки като дезинфекцията, всяко училище трябва да има и свои препоръчителни мерки. Как се подготвят за първи учебен ден в голямо столично училище с над 1600 деца и в по-малките училища в страната, вижте. След 6 месеца извън училище, на 15 септември, децата ще влязат в класните стаи. Министерството избра стратегията за възможно най-малко контакти между отделните класове. Как ще стане това в големите училища с около 2000 деца? Доста е трудно. Тук залагаме на дисциплината. Мерките. За да не се срещат различните потоци от деца, те ще влизат от три различни входа. Основно минават през този вход, където вратата е плъзгаща и няма докосване на повърхности. От училището подготвят аварийния изход като трети вход за учениците. Той ще бъде за децата от началния етап. В
коридорите, където има най-голяма вероятност за взаимодействие, движението ще става само от дясно. По земята ще сложим стикери, които указват посок. Различните класове от началния етап ще са в различни коридори. Големите ученици обаче ще се местят от кабинет на кабинет. Затова и учителите в горния курс ще са с шлемове. Ще им ги осигури училището. Учениците и началните учители няма да носят маски в клас. Маските обаче са задължителни за абсолютно всички в общите помещения. Като излезете в коридора, трябва да слагате маски. Ще се умеете ли? Как мислиш? Мисля, че ще се справим. Да. Само малко ще бъде задушно. Стола учениците ще се хранят по график. Самото помещение по средата между колоните ще бъде разделено с плексиглас. От едната страна влизат, взимат си храната, сядат в обособения сектор. Цялата посуда ще бъде за еднократна употреба. След това изхвърлят в кошчето и излизат от другата страна на помещението. Училището ще има и класна стая на открито, подготвена и изолатор, ако има дете с симптоми. Там то ще изчака родителите си. В основното училище в русенското село Николово организацията ще е по-лесна. На вид то е огромно, но децата са само 90. Шесте паралелки ще бъдат разпределени така, че да имат минимален контакт помежду си. На първи етаж са разположени учениците от първи до четвърти клас, на втори етаж са учениците от пети до седми клас. Малко на брой ученици имаме. Затова и в класните стаи ще е много лесно да се спазва тази дистанция, която по принцип се изисква. Занимаването пък ще е в самостоятелно крило на училището. Ще разработим, може би, различни междучасия да имат децата. Готвят се и в Разградското основно училище Никола Въпцаров. То е средно по големина с 500 деца. Училището има три сгради, като в едната ще се обучават само децата от началния курс. Имаме вариант класа да бъде разделен на две и на всеки чин ще има само по едно дете. Имаме преподаватели, които по двама преподаватели на паралелка, така че спокойно може да разделим на две. Ще се отворят всички входове на училището, а учебните часове ще започват по различно време за различните класове. Министерството ще обобщи всички идеи за безопасност и ще помогне на училища, които не са се справили с организацията. По света, социалното недоволство срещу коронавирусните мерки се засилва. Денят започна с мащабен протест срещу рестрикциите и десетки арестувани в Мелбърн, Австралия. Демонстрации имаше в Италия и Испания. Антирекорд в Словения. Страната регистрира рекорден брой новозаразени. Когато има работеща ваксина, с приоритет ще бъдат онези, които се борят с вируса на първа линия и възрастните хора, обясниха от Световната здравна организация. С викове свобода студенти се събраха в центъра на Рим, за да изразят недоволството си срещу мерките за борба с коронавирусната инфекция. Демонстрацията беше организирана от привърженици на крайно десни формации. Италия е сред най-засегнатите от COVID-19. През август новите случаи се увеличиха значително. Летните отпуски и нощният живот са сред основните причини, смятат специалисти. В Испания на улицата излязоха учителите. Те настояват за по-защита на училищна среда. Мнението им е, че властите направят достатъчно, за да могат те да се чувстват сигурни в класните стаи. С не по-малко притеснение родителите изпращат децата си в училище. Ако трябва да съм честна, страх ме. Внуците ми ходят на училище и се опасявам, че могат да се заразят. Когато са вкъщи ги следим, внимаваме и когато излизаме навън. Пореден мащабен протест срещу правителството и начинът, по който той се справя с COVID-кризата, е планиран и в Израел. Тенденцията за скок на новите случаи на коронавирусна инфекция се запазва. Рекорден брой новозаразени в Словакия. Хората в най-голям риск ще имат предимство за вакциниране, казаха от Световната здравна организация. В началото, когато количествата са ограничени, приоритетно ще се вакцинират служители от първа линия и онези, за които рискът е най-голям, включително възрастни и хора с хронични заболявания. В знак на благодарност към медиците, които се борят с заразата, един от символите на Брюксел, Мане Кемпис, беше облечен като лекар и му беше сложена предпазна маска. Пореден ден на протести в Беларус. Една от най-мащабните акции се проведе на един от големите пазари в Минск, като в нея участваха предимно жени. Заедно с традиционния за опозицията флаг от бяло-червено-бяло, дамите носеха и знамена на други държави, сред които Италия, Германия, Съединените щати. Има информация за десетки арестувани. Стана ясно, че един от членовете на опозиционния координационен съвет Олга Ковалкова е принудително изведена в Полша. В интервю за финландска телевизия лидерът на опозицията Светлана Тихановска, която се намира в Вилнюс, казва, че в протестите ще се включват все повече хора.
Президентските избори в Съединените щати вече започнаха близо 2 месеца преди официалната дата, 3 ноември, с гласуване по почтата в щата Северна Каролина. Очаква се много избиратели да дадат гласа си по този начин в ситуацията на епидемия от коронавирус. За президента Тръмп началото на вота съвпада с скандал по повод негови предполагаеми обиди по адрес на американски войници. Щатът Северна Каролина слага началото на американските президентски избори. Оттам съобщават, че броят на заявките за гласуване по пощата е безпрецедентен в историята. Само вчера получихме 108 000 заявки за бюлетини. За сравнение, по време на изборите през 2016 те бяха общо 28 000. Огромен брой хора имат интерес да гласуват по пощата. Според социологическо проучване, 56% от привържениците на републиканците предпочитат да се явят пред урните, а при демократите това ще направят само 26%. Много избиратели ще гласуват преди края на кампанията, дори преди първия телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден, който ще се състои на 29 септември. За момента президентът се бори с поредния скандал, който може да накърни рейтинга му. Тръмп показа неуважение към нашите войници. Те заслужават някой по-добър от Тръмп. Този надпис се появи на фасадата на неговата сграда в Нью-Йорк след твърдение в пресата, че президентът е наричал загубеняци и бълъци, загинали или заловени американски войници, включително жертви от Първата световна война, погребани във Франция. Тръмп отрече всичко, но беше остро критикуван от организации на ветерани. Президентът коментира и данните за отравяне на руския опозиционер Навални. Трябва да погледнем на това сериозно, ако наистина се е случило. И ще го направим. Никой не е бил по-твърд с Русия от мен. Вашингтон няма доказателства, че Навални е бил отровен, но няма и причини да се съмнява в изводите на Берлин, изтъкна Тръмп. Звездно откриване на новия сезон на Софийската филхармония. Една от мечтите на меломаните се сбъдна да чуят и видят наживо световно известното сопрано Диана Дамрау и басът Никола Тесте. Те ще имат два концерта у нас. Единият беше снощи, а вторият е утре вечер. На диригентския пулт застана маестро Павел Балев. БНТ е единствената българска телевизия, която успя да вземе интервю с звездата на Метрополитън. Диана Дамрау прие да отговори на въпросите на Миглена Стойчева. Вече 25 години Диана Дамрау блести по световните сцени. В международната оперна Орбита я изстрелва ролята на царицата на нощта от вълшебната флейта. И до днес това е най-гледания запис на Диана Дамрау в YouTube. Царицата на нощта е наистина нещо специално. За мен това е ролята на ролите в операта, защото е толкова екстремна. Тази жена има магически сили. Към това се прибавя и акробатиката на гласа. Този гняв, тези опасни моменти. Ако има вълшебната флейта, но няма добра царица на нощта, това просто не е вълшебната флейта. Дори децата знаят нейната ария и всички я чакат, както се чака Дядо Коледа или рожденният ти ден. С времето обаче гласът на всеки певец се променя. Диана Дамрау се разделя с ролите, от които се отдалечила. В момента интересът ѝ е привлечен от трите кралски опери на Доницети, посветени на Тюдорите. След София я очакват в Цюрих, където ще пее в Мария Стюарт при много странни обстоятелства, наложени от пандемията. Няма да имаме оркестър в оркестрината. Оркестърът ще свири в концертна зала в съвсем различна сграда в другия край на града. Оттам звукът ще бъде предаван обратно към операта. Така правят на фестивала в Брегенц, където певците са в езерото, а оркестърът е на закрито. Там използват същата техника. Никога не съм пяла в Брегенц и нямам идея как ще, но се надявам това да е нещо креативно. Няма да имаме хор на сцената. Освен това не можем да правим любовни дуети. Не са позволени и боеве. Така че не знам, ще бъде интересно. На този репертуар е посветен и последния и компакт диск «Кралски афери». Части от него бяха включени и в програмата на концертите и у нас. Като реверанс към България, Диана Дамрау изпя молитвата на Мария Десислава и каза, че ще включи тази ария в програмата на световното си турне. Адреналин в морето.
Зрелищни гонки в залива край Царево, част от традиционната ветроходна регата Съединение. Според организаторите тази година събитието отбелязва рекорден интерес. Участват общо 139 спортисти от цялата страна. Участниците в надпреварата са разделени в няколко категории според възрастта им. Ветроходната регата продължава и утре, когато ще бъде официалното награждаване на победителите. Още новини четете на сайта ни bnetnews.bg и мобилното ни приложение. Приятна вечер! Приятна вечер!